Да. Няма да дойде тук да паси, да е дома към да седи. Моля те, не пцуй. А? Не пцуй. А? Не пцуй. От? Отснимам клип. Снимаш. И... на живо. Не. Снимам си за канала. А? За канала в YouTube. Снимам. Я не знам къде да ги продуктирам тия звуци. Лошите. Иска питаш, убави. Аз днеска се съм навил да направя клип на телето и на кравата. Само кравата мога. Гледаш, че нямаме нищо, падаш да шмари. От така. Кара да нам да пасе. Я карай. Хайде си. Не мога. Много си страшиш. Ела за мен, айде да карай. Не мога, страшлив съм. Така да ще я кара натам, за да пасе. Come here. Накъде ще я кара тя? Дедо бе, не можеш ли да се качиш да янеш на нам? Холи. Само как ме гледа, брат. Ето. И аз веднъж бях така, като дядо, трябваше да карам натам, само че тя на мене не ми беше спокойна. То пък аз, като я карах натам, тя взе да тича по мене. Вече не ме блъсна, аз бях тук вече. Но тя буквално и така се въртеше и... Добре, аз ще влезна сега. Защото тя е тук. Ето, пасе си краечката. Леле, майко, тебе не те забележих. Та котка. А тя тук се сливаше с капако на колата. Само те снимам. Ще отбима и него. Първо тук коп.